любов, завист, ревност. Тези чувства ще завладеят оперната сцена в петък. В спектакъла на класическата опера «Отело» Мария Цветкова за първи път ще се превъплати като Дездемона. В образа на «Отело» меломаните ще видят солиста на Софийската опера, тенорът Костадин Андреев. Дездемона ми е едно такова голямо желание, чисто като образ и като визия и като характер, защото тя е личност, която от епоха, която аз много харесвам. Емоцията, която от първо действие тръгва лека по лека да набира и става като една лавина и накрая завладява, така завладява героя, артиста, завладява всички около себе си, че тази емоция, този вихър на емоция, на вокал, в един момент забравях, че си Костадин Андреев, забравям, че съм аз самия себе си и съм Отело, и това дълго време след това не мога да е на себе си. Докато разговаряме с Костадин Андреев, той си спомни как е дебютирал в тази роля преди 20 години. Когато трябва да удуша Дездемона, имал съм моменти, когато, например, съм дебютирал в тази роля за първи път, той също преди 20 години, 20 години бе тази роля вече. А колежката така бягаше от мен, че не можех да я хвана, да я удуша, и казвам: спокойно, това е научки ми театър е. Но явно съм излъчвал такова безумие в погледа, в тялото си, че тя беше безкрайно оплашена от мен. И двамата солисти признават, че артистът е роб на публиката и заради нея се раздава до край на сцената. Ако ги няма аплаузите, значи е нямало спектакъл.